промяната в спортно-техническия щаб на Локомотив Пловдив. Както вече разбрахте, Илиян Илиев е новият старши треньор. Пред вас той ще говори, заедно с собственика на клуба Христо Кошачски и почетния президент Христо Бонев. Ще дадем думата и на тримата. След това, естествено, вие ще имате възможност да задавате въпроси. Първо, добре дошли. Предлагам да дадем думата на господин Кошачски, да каже няколко думи как се стигна до тази промяна и след това всички останали. Ще може микрофон. Моля, само мен. Да приместим микрофон. Добре. Значи промяната на треньорското ръководство е продиктувано от, знаете всички от какво. Имаме проблеми с лиценза на старши треньора. Това е едно от нещата. И тук в рамките на 2-3 дена се наложи спешно да реагираме. Влезахме в контакт. Аз влезах в контакт с Илиян. Направихме една среща бърза. В рамките на 24 часа той трябваше да се мобилизира. И това вече факт е на лице. Предлагам да дадем думата на господин Донев и след това на Илиян Илиев. Добър ден на всички. Искам да изразя моето задоволство от това, че един мой бивш футболист в националния отбор Илиян Илиев от днеска е старши треньор на Локомотив Пловдив. Познаваме се от доста време. Освен като футболист, той е показал и качествата си като треньор, не само в България и в чужбина, където е работил. И смятам, че по-сполучлив избор от този на господин Крушарски и да искахме, не можеше да намери. Затова аз и всички локомотивци, господин Крушарски, ви благодарим, тъй като в един труден за клуба ни момент намерихте най-сполучливия човек, който аз съм сигурен и гарантиран, че ще изведе отбора там, където ви искате. И последното, което искам да ви кажа, е да ви благодаря, че ви сте разбрали за малкия период, в който сте при нас, че ние сме едно семейство. И факта, че ви заедно с старшия треньор от днеска Илиян Илиев оставят и всички хора, които работиха през тези трудни години в много от моментите и без пари, ги оставихте в клуба, което ще ви бъдат благодарни и на вас, и на Илиян Илиев, който се съгласи с сегашното ръководство и с неговите помощници, ще ви бъдат благодарни, тъй като ние много трудно се разделяме. И искам да ти пожелая, Илиян, първо здраве, второ бързо да разбереш какви хора са локомотивците и съм убеден, че ще дадеш всичко от себе си за успеха на нашия отбор, което е единственото ни удовлетворение и на мен, и на публиката. Благодаря ви, сега ще преместим микрофон към Илиян. Наистина нещата се развиха доста бързо. И по 2-3 причини. Първата е, че за първи път имах разговор с някакъв президент на клуб или ръководител. Нещата ми бяха, че трябва да се пресърне една или друга Европа, Шампионска лига. Едната лига бяха, че трябва да се направи база. Говорихме, може би, половин час за базата, за терените, се очаква да се направят, тъй като не са добре нещата около стадиона и включително и официалния стадион. И
след това говорим за другите неща около 5 минути. Така че това беше едно от важните неща, защото трябва да има база да се развиват децата ни, защото да, кое е важно. И от тях е много по-важно, когато атакуват или да се създават футболисти. Вече отбора дали ще има вероятни успехи в първенството или частични, това са резултатен. Това е първото. Второто нещо е, че да ми съм мил с удоволствието, като гостуваш на този стадион да играя с много бой. Съм знал, че трябва такова мачове, защото първо стадион на Локомотив винаги е бил независим от кризи или добро състояние. Независимо от стояние на терен, отбора се опитва да играе добър футбол и става хубави мачове и компетентна публика, която от малките в страната, която подкрепя и отбора, когато не е добър. Така че това беше втората причина и третата е, че се престоим в чужбина, може би 3 години не съм работил. Долу горе 3 години в България, имах желание да започна отново да работя и да дам максимума за доброто на отбора и да постигам успехи, евентуално на тази година, вече доброто отбора да има по-други цели. Благодаря ви, колеги. Предлагам сега да започнем с въпросите. Бихте ли? Предполагам, че така на първо четене сте запознати с моментния стил на отбора. Какво смятате да промените на първо време? Вижте, нека запозная по-конкретно. Аз го казах и с тренерите вътре да говорих, но наистина за не е приятно да загубиш дербито. Моя матч губи се и не мисля, че играта е била толкова лошо, колкото не е. Най-га се претворят много негатив. Предполагам, че трябва да се така дявола. Това ще трябва да се промени първото настроение, тъй като футболист предполагам се добре подготвен, имат от подготовка. И трябва малко да се вдигне духа, да се промени настроение, тъй като има трудни мачове пред нас, които са всички. И с минорно настроение на медени глави няма как да стане да излезе за трите точки. Трябва точно обратното да футболистите да изпитат малко удоволствие от това, което правят, а не да излезат на терена с мисълта, че евентуално хубаво се случва по-добре. Други въпроси, колеги? Знавате ли отбора? Гледал ли сте? Ами естествено, последните месеца, 8-9 месеца, гледал съм доколкото е възможно. Познавам футболисти, някои съм работил с други, някои може да сме играли не с други. А с трети тепърва ще се запознаете. Но футбол е такъв спорт, че е по главата на учетата се изчистят. Мисля, по-позитивно може да се станат хубави неща със своя нанешния потенциал. Пълни 24 неща. Ако не знам, ще остане ли? Аз, че Зоран Малдобър е преместен, той каза ни хубави неща, които така просто го чудиха. Аз на всичките им казах, ако вие направите така, че искате да останете по мотив и да помагате за развитието и да съпровождате действията на старши треньора надолу, вие сте едни от хората, които става въпрос за по-възрастните футболисти. Значи, те са едни от хората, които могат да се проведат политиката на старшите треньора до най-малките. Така че, който има желание да остава да работи по Локомотив и за Локомотив, така че вратите се отворени. Ние сега тук ще направим 5 терена, другата седмица ще видите каква стане практика. Кошарата ще стане в действие. И още два терена тук и общината, ако стои на обещаното се даде другия терен, значи зарядното може да има още 5 тренировъчни неща на територията на Пловдив. Заповедах си подготовката, дано им хареса на старшите треньора това, което правим там. Тя ще е готова за лето, подготовка ще е готова. Добре, други въпроси, колеги. Предстои тежък двубой с Левски. Силни гласи. Просто го говори, да. Лично пресконференция за мача. Ще кажа, няма леки двубой, тъй като... Добре, време ще говорим на такива. Колеги, ще чакам на всичко. Още един въпрос. Говорихме вече, аз им казах, че
ако имаме желание, може да продължим заедно, защото беше едно време да влезем в Ритъм. Плюс Петър Костадинов е едно вече в щаб. Освен мен. Благодарим ви.